Какво става, хора? Те ще тръгваме за морето, събрали сме се. Цялото пристигнах в Слънчев бряг. Вчера такава никаква гледка. Настанихме се, стая тази голяма жабка и да. Що е румтура. Има прекалено място. Туалетната е някаква. Душ кабина, да. Дойдохме сега малко на басейна и така. Почваме се къпим. И да. Бăi, ce-ați din aia? Как мы что, правильно? Да, но задну салцу are așa prea năgărită. Poți să mergi mă să mă... Ei, na praia, până de... Ar de aici. Ce ai, uite? Haide, ha, давайте, вижу să. Дай, хоп, 3, 2... Aici всичко какво става? Много се кузва. Вау. Сега ще правим някакви салта и да. Тук съм на басейна. Ти гледа какво става тук при мен. Искай да се топна. Чайч. Къде сте? Чайч. Олка потопа. На джакузи? Вярк, а? И да, хващай с телефона, че не съм шал. Още един герой към Бога. Ето го. Значи здесь даем минут, докато на плажа. Плажа е точно пред нас. И да. Значи дойдохме пред Ротия, сега в момента ям тук. И като се наям ще влезам в морето да се полигавам. И да, ще видим какво ще правим. Сми, опа. Какво прави чуя, момчета? Почуваме си. Опа. Е, това е. В момент излезахме от стаята, оправихме се, аутото е топ. Да го ядавец. Чуем сега пред другите и ще ходим на лав. Ай! Не знам дали ма човече много, сега в момента седахме тук на един ресторант. Да се нахраним преди дискотеката и да. Кой искам, брат, май ще ми криво. Криво ли ти? Що ти криво, болито би не можеш. Стигнахме на центъра в Слънчев бряг, както виждате е много по момента. Сега се започнем да направим нещо. Да играем някоя игра и после ще минат на лав. А не, на лав кем. И да. Опа! Поки, как е, поки? Бога! Тук става влог. Значи оправихме се, че не ходихме до дискотека, защото не беше лошо. Отиваме на плажа и сега. И сигурно ще трябва да влезем много навътре в морето, но обаче няма къде да снимам, защото телефонът не е водостойчив и да се включа като мога. Ай! Те сега тръгваме към плажа, събрали сме се, тежки души като нас. И сигурно ще влезем, нали, пак кавам бая навътре, малко ще ви повторя, ама да. Ще правим прости някакви става тази тема подобни работи и да. Какво става? Опа. Малко. Взема едно смеска, бе. Това е пак на дължа. Ето мис. 35 лев мис. Не. Най-добри чипици. Ето така. Чум към морето сега. Топка. Айде, почваме. Дай. Parado no bailão, ela com o popozão e o popozão no chão, o popozão no chão e o popozão no chão. Eu parado no bailão,
o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão. Opa! Дай, пора, чиси. Ай. Брат, тук има някакви лапите направо. Само трепят. Ще го отрепим, брат. Тия тапанари взеха това. Ай, аз знам. Брат, много нищо така е ти направо. Само някакви търпи баби, не може да снимаш каквото си. От тих такира. Пълно е за дорасли. Има и много медузи. Това е гадно. Ейди. Малко другите са на ресторанта е там. Другите са е там. Ето ресторант. И с 5 човека. Останалите са с 6 и да. Сега го чакаем пак. Ще издържи този телефон, ще издържи. Ела така е! Падна. Падна. Брат, право, кръста ми пои, не знам дали ще държа. Защото няма скоро. От каналът е там. В понеделник сме на така яхта, не знам дали се виждат. Ще има влог сам. Ще се скача с плува, брат. Много надо. Ще е плува, айде, преезда ти бъде, премилта. Не можеш. Опа, чай. Давай, Ари. Хвърли се, бе. Айде, хоп. Три. Ага, ево. Бе, дай аз. Трябва да направиш. Ele basta, chica. Чисто дело, да, и да. Здравствуйте. Господи, обаче, не знам, вчера имаш много души. Исках да навътре като шика. Бях влеза много навътре, около 100-200 метра. Може ли една по кръга? Сега някой петно. И да. Тук сте други. Чуете. Давай. О, това сте мапа. Така мапа разъм. И да. Че пълцанто. Опа, направи го е. Аре, ти дай ти. Чакай, чакай. Опа. Накъде ще ходи? Бе, на мокре? О.
Какво ще правиш? И ко направила пуки? О! Снимам! Кой това под краката му? Дай една задна, бе! Задна! Само ли гъвничка? Чай, че падна. Дай се една задна, бе! Задна ли? Знаеш как задна ноги се направи, бе? Със задна салка, бе? Давай! Леко лапито на тебе! Где си ме малко? Кръста се ударе. Да. Ай, миле. Да. Да я запробвам. Няма да я запробвам. Значи хора, в момента се прибирам от плажа, смисъл сам съм, защото мога за деската е първи. Се оправя, да ви напоспа малко и после да излезем. И сигурно ще имаме някакъв ресторант, после на центъра. Чува, тук кеф, но става. Ай. Щайлата си гащите нареча, някаква тениска тук от Зара, и баланските и да, и сега ще изберем парфюм. Чуя се обаче кой парфюм да е марджилата или джимджито, но май ще е марджилата, защото иска е по-джази. Мама кефи, малко е зимен, ама сега има малко и трябва да го изпръскаме, да. Пръскаме се тук една, по ръката и по другата ръка, нали? Да, два пъти. Те и сега се чуя кой обучава да съм с по-малко види просичи. С етилчова или с тетия, не знам, май съм с другите. Да, това е тази лампа, тук не мога да дразни, защото е някаква много жълта, пък сега жълта е гадно. Много добре, знаете, да, като слизам ще се включим. Майче събраха сега тук и следваме сигурно. Няма се приберем после му. Сега гледахме такива. Управленски почва. За най-това влакчета и отивам към Себар. Значи хора седехме на един ресторант, аз седех бургермански взях. Беше много вкусен и сигурно после се разкарваме. Да. Айде. Ясно е. Емица хубаво. Димитър Паричков. Бързо. Чакай. Чакай да обърна камера. Добре, дай. Що е, бе? Защо не може да се обърне? Дай, момчето. Дай, фок стар. Момчето ли пил? О, е, бейби. Събрали сме сега тук, като люди, вървим по и това. Няма кой не спре. И да, ай! Остава влог. Бога. Влог. Значи събрахме се с Ахмента, другите са малко по-надолу. Така на такси дойдохме на центъра и сега сигурно май се качват на чукчето. Аз там ще видя къде се качвам и да. Значи хората Ахмента и парата се качват горе, брат. Се качаш ли, Пуки, се качаш ли? Дай, там горе, брат. Право ще е много воду. Не май страха. Нашите събрани тук. И да. Брат, чай.
Ари, бе! Чак, брат. Коса, хора, тъмно се оправихме. Ще отидем на море. Днеска запарава Ейлиндин. И уж морето ще имам жертви. Не знам. Как да взема асансьора. Ще преди другите и сигурно ще ходим на Екзо. И... ще се къпим, ще се правим чува, да. Айде, хора, сега се дойдохме на другите стаята. Кажи нещо е пара. Парата е гей. Не напускат. Чакаме. Юмеря са. Да сме на другите стаята, събрахме да тук. Мам с тепото. Где другите? Жужу, може течу парата. И сигурно ще ходим на Ексо. И да. Изгледам сега. Отиваме на плажа. Скоро да идвам да хапнем Идеме ще отидем на плажа, да там не са на плажа. И после май се отпускат на някакви работи, ще да джет мет. Ще да е, да. Ай, ще гледаш това, брат. Картофи са топ. Някаква работа. Чакам другите сега да дойдат и отивам на плажа. Ай. Опа, прости. Тун са хора. И сега май отивам към хотела. Правим се, после ще излизам. Обаче аз стоим много късно, защото трябва да отивам на яхта. И там ще бъде много яко и да. Те понеже забравя да сме при това. Бях на един ресторант, хапнахме, ма там не ми забравя да снимам. Сега сме навънка и правим някакви работи. Там с памата Иван, никакви можете, един дай тяхно, спомагате. Другите отирава някъде и сигурно пак ще бъдат при нас. Да сме тук някъде. Ей, малко гаен каза са нама, да. Ай. Не, може да си пое. Не, ги знам. Дечко так, много по-разми. И да, ай, почваме. Дечко. Към срам. Дай бой. Чакай. Вау. Леко, обръщай. Пъна се. Аз го имам. Аре, полицай! Къде се чинге? Корумпирано чинге! Аре, ти чудай, бе. Аре, бе. Абе. Мале, стай. Чай. Аре, бе! Карай, бе. Всичко, брат. Това е Тео. Къде са полицай, човек? Пукито, течо. Дай, къде е полицай? Пук. Дай. Чинге! Опа, хора. Опа. Чингета! Сейчас снимам. Фак. Тихо, аре, Братяна, маляка забих. дай, потеко.
Майка си да е. Си набъскал. Теко, виждаме теко. Але, папа, Сори, бе, чеке. Банко, кажи нещо. Але, шапи. Майка си да е. Фак. Банко въртеш, брай. Майка ми да е, Аз държал си скул. Ей! Шарното. Да. Шарм. Шарм. Значи тук си сега гледайте покажи го е. Малко цензур, ама големите клемчи от етап просто е така. Сигурно набиха 120. Дайте чо! На Бога! Още един е! За Бога, кажи нещо е! Сега се опитам да продължим тази едната голяма фишка за или 150 лева или 100 лева, обаче крайната цена, която съм лимит 70 лева. Къде ще проявим? Имам някакви неуспешни опита, сега тръгваме в момента. Това е брат. Сега в момента търсим хора и нали? Да. Търсим още. Да. Тъй! Давай. Аз имам. 60 лева, 60. 80 кинта. Хоп. Сам пусти, хора, сам пусти, правим ние. Ей, тук, ей, тия. We sell it. Скажи ми да, скажи ми да намери някакъв фразер. Please, find some people where 100. We sell it 100. Look, my wallet is fucking empty. I'm not going to pay for a black card. But look, Yeah, for the fun. I don't offer. Like not you. Like you know some people. They could be like for the double face. 80 level. Няма. Чакайте, да питаме някой брат върти синка. 0 или 50, не? 0 или 100 лева. 0 или 100 leva. Ik mag wel aan de rechtsblad één bestellen en links een bal. Ja, 50. Ако се падне 0, 50 или 70, 50 или 70. 0 или 100. Знам. Ако е 0, ако се падне 0, ще го напиеш. Давай натам. Там може да се. Там може да се. Банко, моля ли първа? Чакай. Виж, пред нас. Ей, че, тук. Знам, чакай. Значи в момента видеото ми спря. Сега пак се опитам да ги такова да продължим това, но обаче някакъв успех, нали, ако си в предното видео, казах, че ще правим езери тура и ще ги измамим и да. 80 лева. For the fun.
Just We give it. Free. You. Why not? Палка! Един блоуджоб. Готов е, наш тумче, готов е. Блоуджоб. Чакай, пратил групата. Пафта, брате, най-удя. Някой да го мине него. Пафта е най-удя. Най-удя за Бога. Най-удя, Пабло Ескобар. Пабло Ескобар, всичко е. Търсите си прави нещо. Просто десни летим на по-тръгвам към яхтата и скачам нали там да... Значи пристигнах в Сенсебър, събрали се пса и отивам на яхтата, нали, и се включим оттам. За борда на яхта ли е? Това е сенцика на яхтата. Опасно. Да, не видям. Почвам да скачам. Динк за Бога. С другата ръка за Бога. Ай, почвай. Брат, няма да дали. Где ви да изкочи? Назад, направихме някакви двойно задни някакви темпо да ми прости и да... Нищо, браво. Хоп! И по-наставахме и да скачахме на това. Ето на тук. Други са ей там. Беше много приятно, направих почти не толкова на някакво двойно задно салто. И да. Значи оправих това. Излезнахме и това е Беришка, Джорданци. Сега пак ще е по центъра и да, безласни всичките. Дойдохме на центъра пак и сигурно май ще е на забавно. Май, не знам. Добро, такова, ден-две, сам другите вече стражда да се оправя. Да, просто бубански това сложих. Събрах с къпти и сега отиваме на Оазиса. Ще ядем, ще пием и ще ходим на плажа. Айде, аз съм се редил. Дойдохме на плажа. Сега ми е тази ден за къпен, да не мога да снимам отвътре, защото не знам дали телефона ми е. Дали нямам тани, дали някаква игри. И да, хубаво. Значи сега изгледах навънка, оправих това за месеца и на крайни сме. Може да се види. Шкапнем и свим пак на концентра, но не знам дали ще стане нещо интересно. Тук има нещо интересно, ще снимам. Дай.
sure we're taller, another dimension. You say we're small and not worth the mention. You're tired of moving, your body's aching. We could vacate, there's places to go. Maybe this is it. Днеска ще ходим на плаж, там останах. А е последния ден. Нека излизам учено за зима, защото съм много. Да. Ай. Значи аз взех ми една топка, като се направи прави целта и себе си им купаем. Ай, дай на клип. Взех някъде половин час. Сега отивам и на Да Баунс най-пак. Ще снимам ако мога. Което тук сме на центъра. Пак гадно, ето и на центъра. И да. Ай на здраве си снимал само разбитка. Просто последния ден места, събрали сме багажи, чакаме другите и тръгваме към Раднево. Ще да, ако стане нещо интересно, мога да снимам. Ако не, това ще е за края на влога. Лично интересно море. Другата година пак. Ай!